Аз ще ви покажа в няколко лесни стъпки как да инсталирате All-in-One хотел. За целта трябва да сте го свалили първоначално от сайта CRM България, секция Download. Ето къде сме запазили файла. Стартираме го. Даваме Next. Оставяме всичко както е избрано автоматично. Next. Място за инсталация по подразбиране. C Programs File EMG Soft Hotel. Може да изберете и друго място, както пожелаете. Даваме Next. С това инсталацията завърши. Ето е къде се появява иконката на хотела. Стартиране. Дава ни успешна връзка с база данни. От същото място на сайта, в Download секцията, съм свалил на десктопа в папка Hotel Database примерна база данни за тест на хотела. Може да запазите където пожелаете. От път избирате Hotel Database, връзката е успешна. Затваряте прозорчето за база данни. Стартирате отново Hotel Management. Потребител администратор, за парола няма нищо. Давате вход. Избери схема на хотела. С това хотелската програма е конфигурирана и може да бъде тествана.